Здравейте хора, аз съм Ensar PvP и днеска ще играя с... Да. Ще играем в един сервер на CS. А пак Ensar обича да ми ви тепча вече. И те. От кога не съм снимал, върнах се в Русе. Нали, града ми. Ти къде пиши? На море. Ще видиш в клипа, че не съм с хак и просто мислех, че си там. Те. Тук ще хвърлим една граната. Ще хвърлим една граната. Още една. Още една. И... Моби? Оха! Без хака бях. Кълна са. Да, ма имам пред, че съвсем аз с iPad. Ама това беше през стената и ще видиш в клипа, че не съм те убил с ти. Не бях с хак. Ами, гласка маленко. Вярвай. Базата си. Никога не се проверявам на първо другия двор. Ама яр ти казах. Ти не си яр. Да. Ти трябваше да направиш граната, аз не направих първа граната. Вече ще ти викам граната, бе. Ох, на две сам. Остава на тези живот. И защото аз се оставих. Ало? Викам, че пак нищо затвори. Не, просто бяла е мисъл. Абе, брат. Човек. Днеска на боска. Кво? Боска. Пак не чух. Блъснаха нас. Кола с колата? Да. Кога ви? Кога? При нас като се връщахме от бал. Защото, нали, един дава назад, а пък той толкова спян, че не може да се държи на краката. И кола очакваш. Дава назад. Като знаеш кой вика? Че не е видял на огледало. Какво правиш, бе? Картечка! На 12. 12. Че трябваше на само един кошмичата преди. 3. Здраве. Здраве, че като те напускат, както нямам патрона, няма. Здраве, тук. Başkan toplanın ki. Boş. Зелёнка. Нямах патрони изобщо на нищо. Аз пак имах малко на пещака. Чуих без вторите заради и чуеш да ма кивнеш лесно. Ама аз се оставих нарочно. Да видя дали ще тяга да те убия с... Човек, това интернет е. Избава мотив.
Клипа ще свърши, както знаете, не знам кога ще спре. Да, изведнъж. А пък той може да справя ние да се говорим така. Аз ще видя така. Ти. Така се чакам с калошника, ама не това цели. Това е чиек мотор. Че изобщо цели си пред стоит. Изобщо не мога цели. Не, има пред изобщо цели си пред страната. Не бе, за какво си взех щитито е. Чко, по-добре помниш ли? Агата, Не бе, аз съм много слаб с щита. Аз съм добър. Че да се дам ли как може да си най-добре прочита? Просто нали за да не те оцелят, взимаш щита, след това клякаш и така няма да оцелят изобщо. Че как бях на 19, как очакваш да се убия? А пък и просто не виждах нищо. Сега ще пробвам късмета да си напиша как само. Добре. Нека си видим късмета. Не. Ооо! Спорът много къс. Не! Знае, че е призорител. Това има още един. И защо не че изобщо не чек? Усетих, че ма е. Аз не взех, че му... мислех, че той сега влиза, пак той... Той даже е пред мен. Да, той ще е пред. Или го даже... Той го ще така на конкуренти. Опа. Оня къде? Придвижва се леко. Вече там. Го видиш. Яп. Те се кай. Че колко ти взех? На 55 останах. Само ти би го от мен. Че кой не пиче дошло седмица. Ми излизат и ми двама. Не, че как си дах първи онен дори не го ще дойде. Мисъл, аз видях, той се криш там с едно място и то се отмъчва аз да тръгна. Колко му е? Ме изчакай. Да. Ще е коня съвсем. Сам да ме. Аз тук си седа, фъка. Оня се поставя да кажа. Градината му градина. Градина ме беше отчета това. Чакай, бе! Оф, той... Аз не знаех, че сте един друг. Не, че коня ти Ами, щом не сте ярд? Че как съм писах, аз да минам първи.